Аз не виждам победител в тази война. И това е за мен най-притеснителното, защото всеки ден тази война, аз го казах преди години още, войната започва да разширява своят пространствен обхват. Случи ли се? Случи се. Вече имаме удари в дълбочина на 2500 км. Цяла Украйна в дълбочина е под удари. Русия скоро ще бъде чак тя вече в Сибир. Тя е уязвима чак в Сибир. Вие как мислите, не създава ли тревога това разрастване на пространствения обхват? Не създава ли тревога тази ескалация, защото казах и на западните ни партньори. Чернобил за много страни далече на Запад беше новина. Но за нас, по-младите не знаете, но за нас Чернобил беше реалност. И той се отрази върху здравето на хиляди хора. Виждаме как ежедневно има новини за атаки по ядрени централи. Виждаме как расте ескалацията и можем да станем свидетели. Не го пожелавам и наистина това не трябва да става, но на тактически ядрен удар. Вие тогава си отговорете на въпроса до какво води това.